I saw her go in. When I get out of that bathroom, you better be gone. And when she came out, 50,000 people in my section cheered. So lady, let me take a look at you now. Запътил съм се към Индианаполис, основният град на щата Индиана. Средно голям град за САЩ с около 1 милион жители. В града определено има неща, които си струва да се видят. Нямам предвид това тук. Това е градският мол. За страна като САЩ тези съоръжения отдавна не са забележителност. Позволявам си да надникна, за да видя дали е с нещо по-различно от това, което в България е така популярно. Не, разбира се. Добре познатото помпозно средище на суета и консуматорство за възрастните. Всъщност, целта ми е друга. Тази сграда. Хрумва ми, че това може да мине и за детски мол. Тази сграда, която по мащаба си би могла да бъде още един градски мол, да се чудиш как тук се справят само с един, всъщност е музей за деца. Има ги в повечето американски градове. Но този в Индианаполис, както ми казаха, е нов и впечатляващ. Тук е интересно и за възрастните. Затова през уикенда е предпочитано място за семейства с деца. Вложени са много средства за естетиката на интериора и познавателната ефективност на различните съоръжения и пространства. Много са и доброволците, които участват в дейността на музея. На 4 етажа са разпределени почти всички сфери на човешкото познание. Тук са посадили дърво на обещанията. Родители и деца заедно формулират ето такива обещания. Обещавам да спомогна за появата на поколения от отговорни деца. Обещавам следващия път, когато видя несправедливо отношение към някого, да не си мълча. Обещавам да помогна на децата си, да използват силите си за добри дела. Да, ние българите се усмихваме снизходително на такива наивни, според нас, възпитателни подходи. Затова сме ги загърбили напълно и не си даваме сметка, че когато израстваш сред такива послания, неминуемо се моделираш в по-правилна посока. Направи нещо, помогни на другите. За да решиш как да го направиш, ти помага такава интерактивна електронна игра. Вътрешните пространства тук са наситени с всички най-модерни средства за въздействие. Можеш да упражниш поведението си пред телевизионна камера, а така да усетиш важността на гласа си и ролята си като индивид, за да стане светът по-добро място. Игровите подходи са най-различни и достатъчно занимателни за съвременни деца. А това си е истинска компютърна игра, която учи как да стигаш до идеи, да ги съпоставяш и да избираш най-подходящата за конкретната задача. Folks, in just
be starting a live show back in the Ryan. Освен това, тук постоянно се предлагат представления на живо, с конкретна възпитателна цел и с активното участие на публиката, но за съжаление не позволяват да ги снимаш. Да не забравяме, че в Индианаполис е едно от най-прочутите писти за автомобилни състезания. Тук и науката е навсякъде около теб. Да не си помислихте, че в този детски дворец ще ви облъчвам само с възпитателни внушения. И тук не са пожалени средства и идеи, за да се доближи науката до детското съзнание. За да си представим нагледно какво се случва с енергиите, силите и телата около нас. Или пък сами да усетим кои са основните свойства на водата. Къщата на здравето – важно място за съвременното дете. Тук може да образовате и себе си, и детето си в това как да живеем здравословно. Правилното хранене е болен проблем за американците, но вече и за нас, българите. Важно е да знаем как правилно да пазаруваме. Като застанем пред отворения хладилник, как да подберем храната си. Защо е важно млякото и млечните продукти за нашия организъм? Как да поддържаме личната си хигиена и хигиената в банята? Когато купуваме различни продукти, е важно да четем какво е написано на етикетите. А тук си е направо една детска строителна площадка. Добре оборудвано място, за да може детето да се докосне до основни строителни дейности. За съжаление, този биотехнологичен център днес не работи, но и през витрината може да се види, че става дума за модерна лаборатория. Тук са представили нагледен пример за важността на рециклирането. А ето и много оригинален начин за събиране на дарения, съчетан с опознавателен елемент за някои физически закони. Разбира се, че тук не са забравили и развлекателните игри и занимания от всякакъв характер. Отдали са заслуженото на електронните игри, но не са забравили да уважат и книгата. Тук пише, че най-добрият начин да се сближиш с детето си е като почетеш книга заедно с него. Колко ли родители все още успяват да го правят? Тук, в тази подобна на мол сграда, ако си дете, можеш да видиш и докоснеш толкова много неща от живия живот в реално измерение. Ето, това е истински фризьорски салон. Тук ще ти разкажат история по телефона.
Можеш да се докоснеш и до историята на страната си. А тук направо попадаш в света на железницата. И дори можеш да се повозиш в истински вагон. А какво е едно детско царство без приказния свят на динозаврите? За тях са отделили огромно пространство, за да се почувстваш като в приказен свят, но и да научиш важни неща за тази древна епоха. It's early morning at the watering hole. A group of plant-eating duck-billed dinosaurs, Hypacrosaurs, have stopped to drink. Strangers to one another? Or could they be a family, finding safety in numbers as they graze along the shoreline? That's the sound of the Hypacrosaurs calling to one another in their herd. Hunters faces something crests on the adults' heads. Listen. Hear that low honking? За съжаление, разходката ми приключва. Давам си сметка, че можах да видя твърде малко от всичко, което тук са сътворили. Мечтая си някой ден и българските деца да имат място като това.